Здравейте, приятели! Днес ще направя предизвикателството Ice Bucket Challenge. И ето го. Мисля, дали ме виждате? Но и си мислите, че ще се изиграя само с един буркан? Няма. Обичам ви всички, които ме предизвикахте. И тебе. Денис, да не Бог. Това беше от мен. Искам да предизвикам това предизвикателство да го направят всички, които ме гледат, което е за тази благотворителна кауза. И много ви обичам. Чао!